От днес до 19 февруари ще се провеждат засилени проверки на товарни автомобили и автобуси. Операцията ще се осъществява във всички държави членки на Европейската организация от службите на пътна полиция. Товарните автомобили и автобуси ще бъдат проверявани за превоз на нелегални мигранти и трафик на хора, за притежание на наркотични и упойващи вещества, за транспортиране на незаконни оръжия, за превоз на стоки, различни от посочените в документите за товара. За целта в проверките ще участват и служители на криминална и икономическа полиция. Освен това, ще се проверяват валидността на задължителната застраховка, гражданска отговорност, както и наличието на винетка.